Давай, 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 снимам. Айде. Малко се забавих, ама... забавих се. Точно на време. Ти избира горе, знам това. Не можех да пия. Това е. Тук при нашия им би спинах една биричка. Айде, хъгие. Сани. Там. Та трябва да я закарам горе, ще издам. Нищо, айде тъмън ще ви снимаме там. Ма то слънце. Сани! Ген. Данка, няма се бави много, нали? Час 5 ще трябва да са на работа. Уж беше отпуската, това почивен ден за днеска. Ай на мен отпуск. Продължава, нали? На видео.